Здравейте! Нека да видим с това ще бъде енергията за уикенда. Какво ще ни покажат картите за уикенда? Нека да видим. Ще изтегля още една карта. Нека да видим сега и от Ленорман. Какво ще ни покажат картите? Тук излязох две карти. Добре. Време е да спрете за малко и да погледнете нещата от друг ъгъл, по по-различен начин. Има тъга или разочарование от нещо от миналото, но не всичко е изгубено. Ленорман ни показва, че ви очаква малка радост, мил жест, добра новина или приятна изненада. Предстоят разговори и съобщения. Има нещо неизказано, което ще излезе наяве. В работата има забавяне, но не е лошо това. Разговорът ще донесе яснота и шанс за развитие. В любовта стара болка и разочарование искат да бъдат пуснати. Искрен разговор или мил жест може да върне надеждата. Като цяло енергията ни показва, че понякога след паузата идва най-хубавото. Благодаря ви.